Уважаеми дами и господа, това, което искам да кажа, много бързо хващам локаторите на вашите познати от Facebook, от Twitter, от YouTube. Толкова сте елементарни спрямо, че съм засегнал интереса на национална сигурност на България в държавния частния сектор, че няма никакъв смисъл международно от Нью-Йорк. Другото нещо, което е не ми е много приятно, да ми удрят слушалката от ляво по начин, по който да е запис подобен на майтап, ако ме тествате. Няма, не си общувам с такива хора, които е детско и лапешко. Даже мога да ви кажа, че никой не го приел за нормално. Да, нормално е, обаче много е гнусно. Това, което мога да ви кажа, не е много приятно. То също така в IT технологиите са паднали много ниско и несериозно. През последните 3-4 години, като виждате как се държа, когато е съвсем сериозно, то това ми са областите, но аз във всяка област се държа по такъв начин. Еднакво дърво, да е по-лесно. Относно добро, не съм добро, зло съм. Йод, това, което мога да ви кажа, за гърлото, полезно е, дали с паста за зъби, с въглен, по начин, по който се обира, по правилния начин. И има едно нещо, всичко зависи от шефовете, които са с големи компании, с конгломерат, то е направено. Миналото няма как да ме съборете финанса, защото не съм нов, стар съм, не сте ме знали като малък, на кой представлявам. По принцип, се изразявам по начин, защото съм се оплакан много гнусно. Отделно да целите кранчетата на топлификация, там където съм, то е масово случай навсякъде, плюс някой път да ви доставя отвоза, просто падате и печелят такива като мене. Това наистина не е приятно. И да целите слабите места в кооперация, така нататък за всяко нещо, това вече се изгъзва си, това са една поредна шизофрения, което е... Те са нови заболяване, хайде аз ще дам и термини, които са съвпоставим спрямо какво мислят колегите от Нью-Йорк, общо и българи и чужденци. IT, паранет, шизофрени, психологи. Първа степен това е Facebook, втора степен YouTube, казвам по последния начин, третия степен INET, www.... до 4 точки, в този начин, заради приложението на адреса. И станаха 4-5 от your humor, not human. That's all. Това, което мога да кажа, това са 5 термини, замествам ги с Economics също и Smart. Станаха 20. Аз съм ги създал, 21. Това е антидота, антивирус, всичко добро. Книги ще имате, не се пресняйте, голяма библиотека, по правилен начин. Но знаете едно, сега за да пазя баланса в знанието, знам каквото вие знаете, всяко нещо е за сметка на човек. Тоест, аз примерно мога да ви кажа, правя го така, по начин по който няма как да бъде нещо повече от останалите, но никога няма да събора икономически. Да ви го кажа по този начин, защото съм икономист и много добре знам какво е да пази в себе си, общото, международно и да си цял да се разходиш свободно спрямо кое е безплатно, кое не и така. Така че мисля, че съм защитил това, което съм казал в видеото. Всичко добро. А също с електричество не е много приятно. Няма никакъв смисъл. Аз постоянно се звъня. Аз съм съл... Между другото, за нарушение човешки права, без да за всяко нещо, буквално за основното минимума, съм се оплакал на правилното място. Мога ви кажа дистанционно отново във Франция, в Страсбург, в Швейцария, в Американско посолство, в Нью-Йорк, общо съм се оплакал, но той е под общо знаменател. Отговор ми след да знае дали ще получи или не. Това, което мога да ви кажа, то за масови случай, просто шилометрената вълна, че сме малка територия, хубаво е. Хубаво е да го обяснявате по-фрапатните случаи, поне аз за всяко нещо съм го обяснил по начин, по който да се успокоите, че от това нещо не е много за пример за поддържане, поне да се увеличи баланса от най-ниско до най-високо ниво, от най-високо до най-ниско ниво на територията на България и други подобни дестинации, където в България има някакви минуси, но това хората извън територията на България, това на държавна политика се носи отговорността държавни служители и лидери, на бизнес политика също и всичко е свързано с финансово
финансово присъствие физически, така че е достатъчно да се живеете спокойно и весело относно наближаващите празници този месец и следващия месец също.